има нещо. Неха. Бъкингамския, това е Бъкингамския дворец ли? Петнайсата година. Лондон. Недалеч от Виктория. Това е Бъкингамския дворец, така ли? Къде искаш? Да, бе, да, бе. Да, как се снима сега тук? Точка е той. Окей. Окей. Два пъти. Thanks. А, тук се минава Бъкингамски. Това двореца тук, тук ли спи семейството? По принцип мисля, че не спи тук, ама... А тук се срещат ли какво? Да, да. С делегации, с такова, така ли? Интересно видео. Тук не мога да мина. Не, не, оттам ще минем и така. А може ли и оттам, май? Тук на фона на Бридскан. А, искаш да... Добре, добре. Окей, пак по същия начин, нали? Да, синята точка. Окей. Различни неща раз. Да минем оттатък ли? Ела да минем оттатък. То оттатък може ли? Еми ето го надо скорото, ще не можеш. Е, къде? Те са отделили да минават коли, примерно, на такова. Ама иначе се минават. Оказва се, че те са германци. Знаеш ли го това нещо? Тия кралското семейство са германци. Германско потекло имат. Е, червено. Ами няма, то не работи това, за. Те не работят. И много ясно, това, тук всичко е затворено. Нали затова са закрили. Такова. Сладичко. Сливченци. Е, тук снимаш на нас. И къде ткаеш, бе? Кажеш, давай, те. Е, снимат се хората, давай. Аз си правя видеото, не заради го само. А, готов е. Те ли? Да. Тя избяга пък точката, бе. Аха, от тази страна. Готов си. Четири. Четири-пет снимки да правим. Някаква делегация има нещо, а? Някаква делегация ли има днес? Явно. На 3 март днес е... Представа, скоро. Днес е освобождението на България от Турско. Да. Българския национален празник. Национален празник ли? Да. Вие къде си скензал кончето? Не са му сложили турбичка. А ти я чупат вратата. Ще да чупат? Кръзат бакър. Ремонтират? Това е златно горе, нали знаеш? Това е злато. Влагам. Поне казват, казват, че е злато. Бъкингамския дворец на 3 март 13-та година.
Е, виж малка къде се снима между двамата. Сигурно такова ли. Тук в горичката може това е... Кой парк беше тук? Усреща мисля, че... Като пресечен този парк беше... Сега ще го видим. Бил съм тук. Едно хубаво видео стана. Много хубаво видео. Много хубав ден. Слънчев. В Бъкингамския дворец. Бъкингамския дворец е това? Да, това е Бъкингамския дворец трябва да. Пъпа и мозъка на света. Контрола върху целия свят. Американче насранче само е тъпия полицай, който изпълнява поръчките на Лондон Сити. Как се кажеш, това е парк? Роял. Роял парк, да. Роял парк, да. Е, къде долу пише. Роял парк. Да, The Green Park, ама е виж така. Долу. Роял парк. Но иначе, зеления парк, да. Green Park. Окей. Това е един от кралските парк. Да, Роял парк са, да, точно така. Един от роялските. От това. 7 минути е, браво. Окей. Стига толкова. Бъкингам Палас Гарден. Къде го идете? Бъкингамската. Палас Гарден, да. Градина. Точно така. Хайд парк е тук горе. Виждаш ли го? Да. Хайд парк. Искаш да отидем до Хайд парк набързо? Хубава далеца. Той не е много далеч от тук. В тая посока е. Да. Искаш ли? Там ще хайдам. Само да го видим, той е много огромен, то там трябва един ден да се разхочиш. Не, тогава си не искам. Само да го видим, не, само ще го видим и толкова, да, да имаш представа, че си ходил. Но да тръгнем да се разхождаме, искам много време. За посока. Да, да, ами нали го видя на картата?